хората, които са тепърва млади и решават, нали, да приемат стъпката към това да си купят собствено жилище. Тук не говориме за тези, които решават да излезнат под наем, а тези, които решават да си закупят. Какъв е твоя съвет и кои са най-важните неща и най-важните препоръки, които би направил към тях? Съответно, нали, и какъв тип имот би им препоръчал да изберат? За начало бих ги посъветвал да са осъзнати, че са готови за това решение. Да сложат на везната плюсовете и минусите в моментната им ситуация, спрямо те как виждат нещата и да преценят дали сега е момента. Да видят дали цената, която ще платят, ще си струва. И съответно, ако са сами, нямат деца, жени, не са обременени от други хора, да се насочат към двустаен апартамент. Или едностаен. Нещо, което да е бързо ликвидно и съответно в бъдеще да имат преспокойно леснотата да го продадат и да закупят нещо по-голямо. Съответно да са спечелили от тази капитала възвръщаемост всяка година, която се удвоява и утроява с повдигането на цените и да са направили наистина една правилна покупка. Това бих им казал. Ако ще ползват кредит със сигурност, за да имат подготовката да имат един буфер от пари, които да им стои отстрани до тях. Нали, знаем, освен самоучастието. Да. Знаем, че е хубаво да си преценим така, че 6 месеца от нашите разходи, ако може да ми помогнете с оформянето на това, което искам да кажа, да преценим, нали, на месечна база колко парички харчим и съответно да направим един буфер от 6 месеца. Да ги имаме за напред. За 6 месеца живот. Да. Разходите. Но без вноската, която влиза. Без вноската. Да. За мен това нещо е необходимо да присъства каквото и да правиш. Тези парички, когато ще слагаш така отстрани и те са там.